Доброто или за лошото, отваряме очите си най-напред. В студиото са криминалният психолог Тодор Тодоров, волейболиста Любомир Ганев и журналиста Георги Милков. Добре дошли и на трима ви. Можем ли да кажем, че доктор Петров е героя на нашето време? Или можем да кажем, че това е един обикновен човек, който изобщо не претендира, не иска да бъде герой, върши си работата така, както най-добре я разбира и в същото време готов на саможертва, господин Милков? Обикновено героите са такива скромни хора, които не претендират за нищо, които не веят табелата аз съм герой и просто са убедени, че са свършили това, което трябва да се свърши в момента или всеки ден, защото има такива хора, които всеки ден вършат някакви геройства и които стават анонимни и никой не знае за тях. От трагедиите ли излизат героите, господин Тодоров, винаги? След като има една трагедия, тогава ли можем да разпознаем? Да, ето той направи нещо добро за нас, или ние можем и в обикновения живот да ги видим? Аз искам да допълна само и преди това казаното, че няма герой, който да седне да крещи, че иска да е герой. Обикновено героите правят правилните неща тогава, когато никой не ги гледа. Да. И това е най-важното. В една трагедия, когато се случи като тази, винаги се намира човек, който показва, че в такъв момент, когато се действа правилно, хладнокръвно и се запази самообладание, се получават нещата много по-добре, отколкото ако крещим, ако се нахвърляме, ако обиждаме или ако стоиме само отстрани да дуднем и да намираме косури. Да кажем само, че доктор Петров не искаше да дава интервю. Той също бил обгазнен при пожара и извадил най-много хора. Ние много сме благодарни за съдействието на целия екип на Пирогов, за това, че ни позволиха да го покажем него. Не за да го сочим с пръса, просто за да видим, че в тази професия на лекарите има и добри хора, които не само с работата си, а и с действията си показват, че заслужават това. Господин Ганев, има ли от какво? Ние винаги мрънкаме, че нашето здравеопазване не е добро, че тук всичко е объркано, всичко не е както трябва. Има ли обаче и неща, с които трябва да се гордеем? Например, как е на Запад уреда на тази система? Аз мисля, че има много неща, с които трябва да се гордеем. И аз по принцип никога не съм бил привърженик на това човек винаги да се оплаква. Нали? Човек се оплаква, когато не иска сам да намери решение на някой проблем или да направи нещо. И тогава той си търси повод, да се вика да не е вината в него. Аз съм човек, който съм живял много време на Запад. И знам, че има много положителни неща. Нали? Ако трябва да ги изборявам, няма да не стигне времето до нова година. Така че със сигурност по-скоро трябва да се фокусираме върху това, което имаме и да как да направим по-добро това, което, да кажем, не сме толкова добри. Така че за мен този пример, който е дал този лекар, нали, фактически той е един обикновен човек, който е направил една геройска постъпка, без да осъзнава. Нали, чак след това може би осъзнава какво е направил. Така че това е един, за мен е един нормален човек и ако всички се опитаме да подражаваме на него, тогава нашия свят ще бъде много по-добър и хората, които се оплакват, ще бъдат много по-малко. Добре, как да си подарим къщичката върху, господин Милков? Ето, видяхме дори в Съединените щати, Обама Кер успя да промени така ситуацията политическата в държавата, т.е. демократите. Политическата успя. Загубиха изборите, да. Това е една система, която трудно се реформира. Как да я реформираме ние? О, това е въпрос, който даже ще отиде ми оттатък нова година. Едва ли ние точно събрахте в това студио, можем да дадем адекватен отговор на него, защото здравеопазването е много специфична материя. Но за да се върнем пак на геройството, аз мисля, че по принцип българските лекари и медицински сестри и всички останали, които работят в тази система, извършват един героизъм постоянно, защото не знам, почти на всеки ни се е налагало да влиза в болница или по някаква причина да пристъпи прага на такова заведение. И, както казва моя личен лекар, най-добрият шанс да останеш здрав в България е ако нямаш досег с българското здравеопазване. Той го казва на шега, но наистина е така, защото тези лекари, Пирогов, например, аз съм ходил и в Пирогов, случвало ми се, това е геройство да работиш там в тази тези условия. С това заплащане. Медицинските сестри, които стъчкуваха, и има за какво да протестират наистина, защото труда, който тези хора полагат, е толкова отговорен и неимоверно тежък, а заплащането за тях и условията, най-вече условията, защото заплащането е нещо, което може да се коригира лесно. Но условията на труд са такива, че тези хора наистина заслужават някой да помисли за тях повече. Е, добре, да, но пък до политика стигаме, нали? Определено. Моята майка е медицинска сестра. Тя е на 71 години и продължава да работи като такава. Ако кажа каква е пенсията и каква е заплатата, която взима като медицинска сестра, то е повече от обидно. Със сигурност. Така че на мен
тази тематика ми е по някакъв начин много близка. Самия аз съм бил потърпеш от лекарски грешки и то няколко пъти. Слава Богу, нищо, кой знае какво лошо не се е случило. И в същия момент съм и получавал абсолютно адекватна помощ. Искам това, което всъщност мога да кажа, е, че и предполагам, че по някакъв начин това ще ни днес темата като цяло на разговор е, че не е добре да генерализираме в никакъв случай за това, че йог става ли въпрос за здравеопазване, всички са криви или пък съответно всички са добри. Всяко стадо си има мърша, както знаем. Така че този лекар за мен е направил това, което е трябвало да направи в тази ситуация като обикновен човек. Свалям му шапка за това, което е направил. Това не означава обаче, че пък там няма проблеми, че няма лекари, които да се назовават лекари. Обратното. Ние показвахме, между другото, през последния сезон лекари с 50 000 лева заплати, такива, които злоупотребяват да, стендове на здрави хора. Така е, има много такива. Най-вероятно, поне от това, което съм виждал, но не означава, че няма и достойни хора. Това искам да кажа. Има страшно много, защото реално погледнато една система, която е на здравеопазването, то няма значение дали е здравеопазване, дали е МВР или, или спорта. Ако няма и хора, които си вършат работата, те тия системи реално погледнато ще спрат да функционират. А те криво-ляво успяват доста често, при това добре помагат на хората. Човешкият фактор. Защо разбираме обаче за тези хора, само когато излязат на протест, господин Ганев? Ай, спортистите не излизате, вие не излизате много, не сте по протестите, не сте толкова шумни, след малко ще минем към спортната тема. Но защо разбираме за полицаите, за медицинските работници, когато излязат на протест? Или когато имаме някакъв друг допир, както вече казахме, с системите им? Вижте, протеста е една, така да се каже, законна форма, да направиш така, че някой да чуе твоето мнение. Нали? Защото, кажем, че, както казва, спортистите не протестираме, защото може би спортистите по-често го дават по телевизията, може да си кажат мнението и така нататък. Докато тези хора наистина искат да насочат общественото мнение, вниманието на общественото мнение да бъде към тях насочено. И естествено някои успяват, някои не. Със сигурност всеки един отрасъл, който разчита само на помощ от държавата, той няма как да бъде доволник, тъй като хората така сме направени, че колкото и да му даваш, те никога няма да му стигат, нали, винаги се иска повече и повече. Но пък аз също съм на мнение, че нашето здравеопазване, нали, ако системата работи така, както е замислена, т.е. да няма целенасочено източване, нали, да няма свръхзаплащане на нещо. Чувал съм даже пример един медикамент, купен на обществена поръчка, която струва 5-6 пъти по-скъпа, айде не, 10-20% да кажеш някакво, нали? Мисля, че тази система ще си, както работят и на мънка, системите на Запад, аз съм бил на много държави. Нали, просто ние самите хора трябва да споменим нашия менталитет, нали, да не се опиташ от всяко нещо да направиш, свика някой да вера, да изкараш някой лев. Нали. Ако всички работим така, както замислена системата, тя ще бъде една успешна система. И със сигурност и заплащането на нашите лекари, сестри и всички, които работят здравеопазването, ще бъде едно много по-адекватно. Нали? Докато сега едни хора вземат много, други вземат много малко. Тези, които печелят от примерно, търговията, те пък изоставят страни. И, така че тук трябва да направим баланс. Несправедливост явно в обществото расте. Да. Едно проучване на Гала под последните дни показва, че като цяло сме станали оптимисти за близкото бъдеще, обаче пък сме големи песимисти за начина, по който приемаме собствения си живот. Това за да завършим тази тема. Можем ли да кажем, че сме си една мрънкаща нация, господин Милков, която така обича да се оплаква, постоянно да е недоволна, но все пак да провижда някаква светлина в тунела? Ако погледнем в собствените си страници във Фейсбук, със сигурност ще се убедим, че сме мрънкаща нация. Но аз мисля, че българин е оптимист по природа. И в много случаи намира сам решението. По принцип ние сме свикнали сами да намираме решението. Ние по-скоро не сме задружни като общност. Не виждаме силата на общността и намирането на решение на някакъв проблем заедно и общо. Всеки си казва, аз ще се оправя сам. Някакси всеки търси решението помежду си. И ако аз съм добре, значи няма проблем. Да, но ме радва това, че ако има извод за оптимизъм, добре, аз бих се радвал, ако наистина е така. Оптимизъм за общото близко бъдеще, но като цяло за себе си сме по-нещастни. Обяснимо ли? Ами аз покрай моята работа не съм чак толкова оптимист, честно казано, защото със сигурност това, което едно време са ни учили, че българин е невероятно трудолюбив и невероятно честен, мога да кажа, че поне това, което аз съм видял, не е така в по-голямата си част. Имам чувство, не че
в другите народи, най-вече на Балканите, не е също. Може би това си е някаква особеност на географския район, но има прекалено много мързеливи и прекалено много нечестни хора. И единствената им цел на тези хора е ако могат да направят нещо без да правят нищо, т.е. да просто да получат, независимо по какъв начин ще го направят. За мен е, поне като си го осмислям, голям проблем е всъщност абсолютната тотална девалвация и разруха на нашата ценностна система. Реално погледнато в момента аз не мога да кажа, че има такава. Особено на поколенията, които с горе-долу са така между 95-та, може би и 2005-та, образно казано. Естествено, това ми е просто право впечатление, не съм някакво изследване чел или направил съм и аз. И мисля, че тепърва ще се сблъскваме с проблеми, които са направени или са следствие на дейността на хората, които горе-долу така са раждани в този период от време. Ужас. Не е добра прогнозата. Обаче след малко още за вашата работа, защото има интересни неща, които да ни разкажете за полицаите и за начина, по който те работят, само след кратка пауза.